Реална опасност за страната ни след задълбочаването на конфликта в Близкия изход, изток на този етап няма. Въпреки това, премиерът академик Николай Денков след заседание на Националния контртерористичен център обяви, въвежда се жълт предупредителен код за внимание от терористични нападения. Това предупреждение се отнася за територия у нас като летища, гари, синагоги. Има ли реална опасност за нас и какво трябва да знаем за този конфликт? Добро утро, казваме сега на доцент Искрен Иванов, експерт по международна сигурност и управление на конфликтите. Здравейте! Здравейте. Добро утро, благодаря ви за поканата. Какво да очакваме сега, доцент Иванов, от този конфликт? Има ли реално наистина опасност за България? В конкретният случай на лице е така наречената разлята криза, защото безспорно става въпрос за терористичен акт, който има потенциала да прерасне в регионален конфликт. Защо говорим за тероризъм? Искам да изясня това на първо място, тъй като в последно време, тук в последните часове чухме доста тълкования. Става въпрос за терористичен акт, защото винаги, когато имаме насилие над цивилни, независимо от идеологията, религията и мотивацията на тези, които осъществяват насилие, говорим за тероризъм. Така че в случая става дума за доста сериозен, мащабен терористичен акт от страна на Хамас срещу държавата Израел. Но дали този конфликт ще прерасне в нещо повече, в регионален конфликт, дали тази разлята криза ще продължи да обхваща и други региони от Близкия изток, предстои да видим. За България конкретно от този конфликт директна заплаха няма, но аз не изключвам опасност от това да има опити за терористични атентати. Тоест тази вълна от терористични атентати в Европа, на която станахме свидетели по времето на Ислямска държава, да се повтори. Защо? Защото в момента архитектурата за сигурност, глобалната архитектура за сигурност, просто предполага възобновяването на такъв тип регионални огнища, които от своя страна са заплаха и за глобалния мир. Значи на този етап действията на правителството с този жълт предупредителен код, особено за гари, летища, са адекватни? Това е напълно адекватна мярка, най-малкото защото молитвените домове винаги са били обект на особен интерес от страна на терористите. Разбира се, гарите, летищата, това са стратегически обекти. Аз бих казал, че има и други стратегически обекти за националната сигурност, но вярвам, че правителството също се е погрижило за тях. При всички положения обаче повишено внимание е необходимо, защото аз никога не съм си правил илюзиите, че войната с тероризма приключи с пандемията от коронавирус или с войната в Украина. Тя продължава и ще продължи. Сега, доцент Иванов, това, което виждаме на територията на Израел и което е също много притеснително, е тази заложническа схема. Тези заложници, които се взимат, жени, деца, възрастни хора, хора с увреждания. Каква е целта? Целта, както целта на всеки един терористичен акт, преди всичко е да все е страх, а след това да се бори срещу установения политически ред. Просто Хамас е една терористична групировка, която се спонсорира. Те първа ще видим от кого, защото за един такъв мащабен терористичен акт трябват и средства. И чиято цел е да размени до голяма степен да разклати баланса на силите в региона в полза на други актьори, като Ливан и Иран, които са стратегически опоненти на Израел. Израел от своя страна винаги е бил обект на такъв тип терористични атентати. Интересното в случая е как един толкова мащабен терористичен атентат е останал скрит. Точно тук е въпрос, има ли пропуск в работата на службите, за което се заговори в Израел, в крайна сметка, как наистина тези терористи са на територията, взимат заложници, те са буквално в сърцевината на Израел. Знаете ли, аз не го отдавам толкова на начина, по който работят израелските служби. Те работят винаги много професионално. По-скоро го отдавам на политическата нестабилност в Израел. Защото когато Бенямин Нетаняху успя да направи правителство, заедно с своите опоненти от консервативния лагер, в цел Израел започнаха едни протести, които бяха вдъхновени от либералните крила на Запад и които до голяма степен целяха да разклатят тази подкрепа в правителството и да доведат до падането на правителството. Доколкото знаем, обаче имаше и промени в службите, в лицата, които... Имаше много големи промени. Рукади имаше в службите, но безспорно тези протести доведоха до политическа дестабилизация на Израел и просто явно приоритетите на Нетаняху са били в случая правителството да бъде стабилно и всъщност до голяма степен те са били насочени към политическото оцеляване на собствения му кабинет. Това е затруднило работата на службите. Вижте, и премиера Нетаняху каза, в състояние на война сме. Какво означава това? Че Израел ще използва всичките си действия срещу Хамас?
Израела, ядрена сила, на първо място. И на второ място, израелските отбранителни концепции дефинират всяко едно нападение над държавата Израел като война. Те са до голяма степен вдъхновени от американските. Най-малкото, защото след 11 септември, какво каза Буш младши? Америка е във война. The United States are under attack. Същото казва в момента и Израел. Тоест до голяма степен това сходство в отбранителните доктрини, то е вдъхновено, пак казвам, от американските доктрини, тълкува всяко едно нападение на територията на Израел като война. Доцент Иванов, до каква степен този конфликт или този терористичен акт може да придобие едни съвсем по-различни мащаби и размери? Защото има и такива предупреждения от премиерът Нетаняху, който казва, че това ще бъде една дълга, трудна война. От тук нататък, поне за мен, възможните сценарии са два. Първият възможен сценарий е да станем свидетели на една продължителна прокси война на самата държава Израел срещу тази терористична групировка. Последиците от един такъв конфликт биха били непредвидими, просто защото ние ще видим редовната армия на Израел, изправена срещу една паравоенна групировка, терористична групировка, каквато е Хамас. Вторият сценарий, който е по-неблагоприятен, това е конфликта да надхвърли границите на Израел и да се стигне до война между Израел и Иран или Израел и Ливан. Ако това се случи, целият регион ще бъде дестабилизиран и тогава Вашингтон ще бъде принуден да сдържа опонентите си не на два, а на три фронта, респективно в Украина, в Пасифика и в Близкия изток. Как си обяснявате включването на Ливан в този конфликт? Това съвсем... Освен териториално, че е близо. Това съвсем не е изненада за мен. Даже би го казал, разбира се, в контекста на иронията, по-добре е Ливан, отколкото Иран, защото ако беше Иран, до сега вече конфликта щеше да е на лице, войната щеше да е на лице. Но Ливан има нелека история с Израел, предвид войната за голанските възвишения и така нататък. За мен втория сценарий и първият сценарий на този етап са на кантар, но следващите седмици ще бъдат решаващи. Кой има, доцент Иванов, изгода да се възползва от този конфликт, защото и Джо Байден предупреди така недвусмислено Иран и някои други страни, че не бива да се възползват от случващото се сега? Най-вече Ислямска република Иран, най-малкото, защото ние знаем, че Иран отдавна се мечтае за това Израел отдавна да го няма на картата. Тази шиитска държава, освен това, има и доста сложни отношения с Саудитска Аравия, която също е основен стратегически съюзник на САЩ в региона, въпреки така, флиртовете си с Русия и с Китай. По-интересно е, ако забелязвате позицията на Русия, която не осъди директно този атентат, а призова към баланс и към мир, към решаване в полза и на Израел, и на Палестина. Защо се засяга Палестина, аз не знам. По-скоро би трябвало тук да се засегне Ливан или Иран. Но за мен най-големият печелиш от този конфликт в момента, от този терористичен атентат е Иран, защото много отдавна Иран иска дестабилизация на Израел. Има ли как да се реши този конфликт с някакво споразумение? Нещо, което сме виждали назад във времето, да се подпише някакъв договор. Сега с този жив щит, тези заложници, да бъдат повода за преговори и за споразумение. Аз не мисля, че в сегашната ситуация може да... Знам, че звучи малко, как да кажа, доста, даже бих казал брутално, но не смятам, че в сегашната ситуация някой ще мисли за размяна на заложници. По-скоро Израел ще използва цялата си мощ за това да смаже Хамас, предвид думите на премиера Нетаняху и доколкото познава самия Нетаняху, който е един истински войник, защото той губи всъщност брат си в една битка и като истински войник ще воюва срещу Хамас до края. А от страна на Хамас са терористи. Мисъл, какво може да очакваме от терористи, освен още насилие срещу цивилни? Не мисля, че за тях човешкият живот има смисъл. Споменахте, доцент Иванов, отиваме към финала на нашия разговор, но споменахте за реакцията на Русия и за нейната позиция. До каква степен смятате, че този конфликт ще повлияе на това, което се случва между Русия и Украина и ще измести ли фокусът? Русия много трябва да внимава за това, чия страна ще заеме Израел. Ако Русия не е категорична в подкрепата си за Израел срещу Хамас, твърде е вероятно в един момент Израел да вземе позиция в полза на Украина. Но това говори много напред във времето. Просто защото ако се окаже, че зад Хамас стоят Иран и Ливан и от своя страна Русия не заеме позиция, твърде е възможно външната политика на Израел в скоро време да завие в подкрепа на Украина. Благодарим, следим с изключително внимание този конфликт и неговото развитие.